Фен ли си на футбола? Ако в момента гледаш това видео и си в канала на Футбол Storycast, значи наистина си фен и не можеш да живееш без любимата ни игра. Тук ще научиш много за футбола в България и за стадионите у нас, като всяка седмица ще получаваш нов епизод и ще научаваш нови интересни факти. За да се случва това обаче, ти също можеш да помогнеш, като преди всичко се абонираш за канала. Влез в нашето голямо семейство. В миналия епизод посетихме стадион за милиони, който, да си кажем честно, е на път да падне, ако не се вземат необходимите мерки. Това беше стадионът в Костенец, чиято външна изолация не е на мястото си, а на земята. Епизодът ще ви се появи в горния десен ъгъл. И докато сме в тази част на България, много близо до столицата София, можем да се насочим към едно място, за което много от вас са писали долу в коментарите под епизодите. Така достигаме до Ихтиман, намиращ се на малко повече от 50 км от София. По последни данни, тук живеят малко над 13 000 души, като можем да отбележим нещо доста любопитно. Ако за повечето места, които сме посетили, сме казали, че с годините населението им намалява, то тук не е така. Обяснение в това можем да намерим с близостта до столицата София и жителите предпочели да живеят на спокойствие тук, вместо в Софийската лудница. Все пак, нека отбележим, че населението не бележи някакви големи скокове. Има ли живеещи в Ихтиман? Напишете отдолу в коментарите, ако сте оттам. Минавайки по магистрала Тракия, е неизбежно да видите табелата за Ихтиман, така че можете да се отбиете, ако имате свободно време. Сега нека се насочим към стадиона, на който домакинства тимът на Ботев Ихтиман. На мен този стадион, незнайно защо, ми напомня много на този в Панагюрище. Влизайки в двора му, много ми напомня на стадиона във Враца. Естествено, с много по-малки алеи. Необходимо е да се спомене, че в сегашното си състояние стадионът съществува сравнително отскоро, защото в миналото изглеждаше доста неогледно. Капацитетът му е за около 5000 души, но знаете добре, че това е доста относително. През 2019 година бяха положени чисто нови скамейки, както и огради, на главния сектор в стадион Христо Ботев. Старите стълби също бяха подновени изцяло, а отвън алеите видимо са с нов асфалт. Година по-късно завърши ремонтът и на сектора за гостуващи фенове на стадиона. Старата метална ограда бе демонтирана и на нейно място е положена нова. Бяха направени нови бетонови стъпала и поставени нови седалки. Финансирането беше от община Ихтиман. Тези, които са идвали тук в миналото, може би помнят колко неогледан беше стадионът. С едни пейки, закачени за бетона. Отсреща секторът също не изглеждаше много добре. Положително е и това, че бяха поставени 7 стълба с осветление, които не могат да осветят терена, но пък осветяват лекоатлетическата писта. Стадионът е един от хубавите за мачове от трета лига, поне по мое мнение. Дали е така, кажете и вие. В момента тук домакинските си мачове провежда тимът на Ботев Ихтиман, състезаващ се в Югозападната трета лига. Както знаете, от тази година Югозападната трета лига е разделена на две групи. В шампионата, където се състезава Ботев Ихтиман, са още клубове като Марек Дупница, Чавдар Ретрополе, Сливнишки Герой, Славия 2 и Дубълът на ЦСКА 1948. От 11 тима Ботев Ихтиман заема 9-та позиция. В миналото обаче ихтиманци не са гледали само мачове от третият ни ешелон. Ихтиман може да се похвали с няколко участия във втора лига, както и с мачове от турнира за Купата на България. Преди 3 години Ихтиман се изправи срещу ЦСКА. Въпреки че беше символичен домакин, ихтиманци гостуваха на Българска армия. Там те загубиха с 0-5 от ЦСКА. Нека им пожелаем един ден те да бъдат домакини на ЦСКА или Левски тук.
както беше гигант съединение срещу ЦСКА преди около месец. За дебютен за Ботев Ихтиман във втора лига може да се смята сезон 1976-77. Е, приятели, това беше днешният епизод на Футбол Сторикаст. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате за канала в YouTube с камбанка. Давайте и идеи за стадиони, които можем да посетим в следващите седмици и месеци. Бъдете активни и помогнете на канала да стане още по-голям. Ще се видим отново след седмица.